предстои третата среща в формат ММА тази вечер. Два рунда по 5 минути. Реферирана от Руско Турманов, председател на съдийската колегия, Българска федерация кикбокс и тайбокс. Едно уникално спортно събитие, организирано от Българската федерация ММА с председател господин Любен Джубрилов. С изключителното съдействие на нашите спонсори Мела Инвест, Спортен и здравен център Аякс, Яхтинг ПГ, Ритони Спорт, Стейшън Клас, Инвестбанк и, разбира се, Община Бургас, лицето на кмета на град Бургас, господин Димитър Никол. Третата среща във формат ММА тази вечер в червения ъгъл. Диан Динев, ММА Стара Загора. ММА Стара Загора. Нека да чуем какво ще ни каже Диан Динев от Стара Загора. Какво да очакваме тази вечер от теб? Добра среща. Само добра среща? Да видим дали ще е добра. Очакваме неговия противник. От противника на Диан Динев в синия ъгъл от София. ММА Христо Шире. Аплодисменти за Христо Шире, противника на Диан Динев. Третата среща в формат ММА тази вечер. Два рунда по 5 минути. Наградата на победителя ще връчи сенсей Емил Костов, председател на Българската федерация карате Кьокушин. Аплодисменти за състезателите. Предстои първи рунд. Първи рунд. Първи рунд между Диан Динев в червения ъгъл, Стара Загора, ММА. Неговия противник Христо Ширев от София, отново ММА. Наградата ще връчи сенсей Емил Костов, председател на Българската федерация карате Кьокушин. Какво да очакваме в този двубой? Имаш две победи и една загуба в ММА. Какво да очаквам? Бой до смърт, както винаги. До смърт не. Бой до смърт от Христо Ширев. Все пак, щом има ринг, щом има правила, значи те може да са свободни, но смъртта е само в холивудските филми. Желая успехи на нашия създател, който е много настървен. Да видим дали това ще се окаже неговият шанс за победа. Да станат битките 3-1. Отново рефер ще бъде Руско Турманов, председател на съдийската колегия на Българската федерация кикбокс и тайбокс. Тайм! Аплодисменти за състезателите, скъпи гости. Аплодисменти за тези момчета, които са на ринга тази вечер. Отново изключително оспорван двубой. Отново двама състезатели изключително добре подготвени.
Отново аплодисменти и за състезателите, за тези, които са на ринга тази вечер. Наградата на победителя ще връчи и сенсей Емил Костов, председател на Българската федерация карате Кьокушин, който е скъп гост тази вечер. Госпожи и господа, аплодисменти за състезателите. Те ги заслужават. Те ги чакат. 2 минути до края на първия рунд от тази среща. Отново изключително интересен и оспорван двубой. Наблюдаваме тук на рингова спортна зала Малус. В един невероятен спортен спектакъл, организиран от Българската федерация ММА и с председател Любен Джубрилов, нашите спонсори от Мела Инвест, спортен клуб Аякс, Яхтинг БГ, Ритони Спорт, Стейшън Пас, Инвестбанк, община Бургас, лицето на кмета на град Бургас, господин Димитър Николов и, разбира се, благодарности на екипа на спортна зала Манолс. Аплодисменти за състезателите! Среща поради отказване на противника, победител червеният ъгъл. Победител в тази среща е Диан Динев, Стара Загора. Наградата ще връчи сенсей Емил Костов, председател на Българската федерация карате Кьокушин, който е скъп наш гост тази вечер. Моля организаторите да дадат купата. Преди началото на следващата среща, която ще е във формат карате Кьокушин, ще има подаръци от Българската федерация ММА. Председател господин Любен Джубрилов. Подаръци за всички гости тази вечер. Моля организаторите да подготвят подаръците за гостите. Наградата ще връчи Емил Костов, председател на Кьокушин федерация. Аплодисменти за победителя Диан Динев от Стара Загора.